Meet Mark, the IT guy. He makes work happen. Ain't that right? Everything from unleashing the power of new hires and automating team workflows to keeping devices secure and access easy breezy. All from a unified platform. Jump Cloud. I make work happen. Така, здравейте на всички. Благодаря ви, че отделихте от вашето време днес да присъствате на нашето събитие. Името ми е Живко и днес заедно с колегата Теодор ще представим една платформа, която смятаме, че ще бъде в голяма полза за доста организации. Ще покрием няколко теми с вас, така че заповядайте, вземете мястото си и ще започнем с нашето събитие. За тези от вас, които ни гледат онлайн, също сме подготвили различни теми, които можете да се включите с нас заедно тук. Така че ще пуснем след няколко минутки и линк, в който може да задавате въпроси, които ще адресираме директно в края на нашето представление. Супер. Ще започнем с едно благодарствено послание. Благодарим на всички, които днес са събрали тук, отделиха от своето време. Благодарим на колегите, които се включват онлайн, за да ни гледат. Благодарим на колегите от CampusX за това, че представиха това пространство, което можем днес да се съберем, да направим това събитие. На колегите от Media Trading, които ще го стримват онлайн в YouTube платформата. Тези от вас, които също искат, могат да задават въпроси по различните седалки и по различните места в залата. Има QR-кодове, които може да сканирате и да задавате въпроси, които ще адресираме в края на нашето събитие. Програмата за днес ще разгледаме теми, които платформата JumpCloud може да разреши и адресира, като управление на крайни точки, като телефони, различни лаптопи, разнородни операционни системи. Ще разгледаме и ще ви покажем как JumpCloud платформата може да е в голяма помощ за различните IT администратори, като автоматизира различни задачи, даде им начин да управляват всичките потребители, които имат в своята платформа, независимо къде са те или работят дистанционно. Ще имаме кратка почивка, ще разгледаме няколко примера, които сме подготвили за вас. Често срещани случаи, когато хората искат да заменят или подобрят своята активна директория. Ще покажем как можем и ще разгледаме допълнително как може да бъдете в съответствие с различните ISO стандарти, като JumpCloud ви предоставя тази възможност. Накрая отново ще отговорим на въпросите, които имате. Тези, които са сред нас в публиката, могат да ги задават, ще подадем микрофон, така че когато и да имате въпроси, вдигнете ръка, заедно с колегите ще ги адресираме. И още веднъж ви благодаря на всички за отделеното време. Надявам се, че презентацията ще бъде информативна, интересна и ще бъде полезна за всички вас. Ако имате въпроси, може да ги зададете чрез QR-кода, който виждате на стената. За тези от вас, които не успеят да имат въпроси после, поставили сме различни QR-кодове по седалките, както и в различни места на залата. Накратко ще разкажа за нас. CloudOffice е българска компания, която специализира в интегрирането на Google Workspace и Google Cloud, като една от най-бързо развиващите се компании в региона в този сектор. Ние вече управляваме над 650 различни организации с техния Google Cloud и Google Workspace. Управляваме над 20 000 лиценза до този момент, като в работата си често срещаме различни комплексни проблеми, които само Google Workspace или Google Cloud не могат да разрешат като платформа. Тогава се появи JumpCloud и решихме да станем партньори не само защото платформата предоставя тези възможности, но предлага елегантно решение, което може да бъде постигнато чрез бизнес и технически цели за всяка една организация. Започнахме партньорство с JumpCloud в началото на тази година с официално представяне от самия изпълнителен директор в тази зала преди няколко месеца. Ние сме една от двете компании в Централна Европа, която е лицензирана също и сертифицирана да продава и имплементира JumpCloud като платформа. Минахме както през Google Cloud и Google Workspace сертификации, така и през JumpCloud, за да можем ние като екип да предоставим и имплементираме това решение за всяка една организация. Накратко за JumpCloud, над 200 000
организации по света са го приели като продукт. Над 850 служители в 12 страни по света работят за JumpCloud и от 2023 година Google има стратегическо партньорство с JumpCloud за техния продукт. Някакви технически проблеми, които виждам. Нормално. Супер. Станахме партньор на JumpCloud, защото виждаме, че начинът, по който работим, се променя. Всеки ден различни организации се изправят пред лавина от предизвикателства. Било то дали разчитат на локален софтуер, изпращат имейли с прекачени файлове, работят в несигурна среда, с активни директории, локални директории за идентификация на потребителите. Всички тези неща създават значителен риск за повечето организации. И вашите IT екипи се борят всеки ден с поддръжката на тези технологии, актуализирането на различните системи. В момента, особено с нарастването на хибридния модел на работа, различните разнородни устройства, които те ползват и операционни системи, това става всеки ден все по-трудно и по-трудно. Остарелите инструменти затрудняват сътрудничество и създават пречки не само към екипа за иновации, но и към компанията в цяло. Да бъдете в съответствие с различни стандарти, да пазите вашите данни в една сигурна среда. Това са не неща, които е хубаво да направите, а неща, които трябва да има вашата компания. Често срещаните проблеми, които JumpCloud може да разреши, всеки път, когато имаме нов служител или някой напуска, начинът, по който ние му даваме права или отнемаме права от системите ни, това отнема ценно време от нашите ресурси, някой или няколко човека да извършат всички тези операции, които са трудни. С толкова много приложения, които имаме една комплексна среда, в която поддържането на всичко това в синхрон също се среща като проблем. С нарастващия брой на служители, които не работят само във вашата фирма, в смисъл във вашата фирмена мрежа, но и в всякакви места, където се намерете, било то кафенета, летища или дори в къщи. И не на последно място, защита на всички тези устройства и видимостта. Всъщност, дали нашата система е правилно защитена, дали ние следваме най-добрите практики, които са установени и всичко друго, което може да се случи като евентуална атака върху нашата собственост. Ако това ви звучи познато, не сте сами. Това са проблеми, които са доста често срещани за организации по света. Няма значение от техния размер, дали говорим за 5 или 10 човека или за компании, които са с над 1000 човека като персонал. JumpCloud помага да се разрешат всички тези казуси, като може няколко неща да бъдат в полза на всяка една организация и ние ще ги разгледаме днес, като ако вие сте млада организация в началото на своя път, JumpCloud ви позволява да изградите изцяло вашата облачна директория, като централизирате управлението на самоличностите, устройства и всички ваши ресурси от едно място. Или пък може би сте готови, да се освободите от оковите на ограниченията, които локалната ви инфраструктура предоставя. JumpCloud може да даде възможност на вашата фирма да вземете най-доброто съществуваща локална структура и да го пресъздадете в облака. Или пък със сигурност работата от отдалечено място, не само във вашата корпоративна мрежа, предполагам вече е реално за повечето фирми. JumpCloud ви помага с това да дадете достъп до вашите устройства или до вашата корпоративна мрежа в една сигурна среда. И накрая в ерата на нарастващите киберзаплахи, прилагането на модела Zero Trust е ключово за всяка една организация, за да може тя да се чувства, че работи в една сигурна среда. Файловете, всичките документи, всичките неща, които имате като интелектуална собственост, са в съответствие на вашите изисквания и на регулаторите, естествено. За да продължим темата, ще разгледаме Mobile Device Management или управление на крайните точки и устройства. Моят колега Теодор ще поеме сцената и ще разкаже за JumpCloud като решение
И накрая ще предоставим и едно кратко демо, не само да показваме красиви слайдове и картинки, но как всъщност Jump Cloud решава тези проблеми и ги прави доста прости за управление, дори и за не IT хора. Тео? Да, здравейте и от мен. Казвам се Теодор Ненов и съм Customer Engineer и специалист по техническа поддръжка в Cloud Office. Живко направи вече интро какво предстои да говорим по време на моята част от презентацията. Затова аз преминавам напред направо и искам първо да поговорим за Jump Cloud като цяло, като платформа. Живко вече говори доста, не бих казал, но достатъчно. Нека аз да представя платформата и от техническа гледна точка. Jump Cloud е изчерпателна облачна директория, платформа, която предоставя основни инструменти за управляване на идентичностите, достъпа и устройствата, или така наречения IAM, Identity Access Management, като основната сила на Jump Cloud е в това да бъде централизирана IAM система, платформа, в която се инкорпорират множество инструменти, интегрират различни системи, всичко на едно място в една платформа. Основните функции, Identity Management или управляване на потребителските идентичности, позволява създаване на потребители и потребителски групи, тяхната промяна и изтриване, също така и синхронизация и интеграция с други директории, облачни директории като Google Workspace, Microsoft 365, Identity Providers, активна директория, за която Живко по-късно ще говори, също така и HR директории, някои от тях, които можете да видите на слайда тук. Jump Cloud също така предоставя сигурни механизми за удостоверяване към различни ресурси и системи, като в това число влизат външни приложения. Jump Cloud може да осигури достъпа посредством Single Sign-On и да го подсигури допълнително с политики за условен достъп, както и с методи за двуфакторно удостоверяване. Достъпа може да се управлява също и до приложения, които използват традиционни системи за директория, като например LDAP, както и мрежи. Достъпа до мрежите може да бъде управляван и подсигурен допълнително с двуфакторно удостоверяване, като това включва Wi-Fi, VPN и други. Към този списък с ресурси и системи естествено влизат и устройствата, като при тях можете да управлявате настолни компютри, лаптопи, мобилни устройства, сървъри, както и да управлявате апдейтите на техните операционни системи. Основните предимства на Jump Cloud като централизирана Identity Access Management платформа, първо, че е отворена платформа, която може да действа като единен източник за истина, за потребителски идентичности, достъпи и устройства. Както си говорихме, това елиминира нуждата от множество фрагментирани IAM решения и упростява и намалява сложността. Също така в Jump Cloud имате възможност да управлявате устройства от различни операционни системи, в това число Windows, macOS, Linux и мобилните iOS и Android. Това го прави идеален за организации с разнородна IT среда, за разлика от някои традиционни IAM решения, които се фокусират върху една операционна система. Jump Cloud също така възприема метода за сигурност на базата на Zero Trust, нулево доверие, при който никое устройство и потребител не се възприемат за сигурни и надежни преди да бъдат проверени. Отделно Jump Cloud е базиран облачно и мащабируем, което го прави изключително гъвкав и подходящ за всякакви организации, всякакъв размер от малки до големи предприятия. И не на последно място, интуитивния
потребителски интерфейс и лесното внедряване на Jump Cloud в IT средата го прави много подходящ и значително намалява кривата за обучение на IT персонала. Нека сега се фокусираме върху основните предимства на MDM, управлението на устройства, инструмента на Jump Cloud, като ще го разгледаме в няколко линии: видимост, контрол, сигурност, продуктивност, съответствие и няколко думи за спестяване на разходи. Що се отнася до видимостта, в една организация компании, които не използват инструменти за управляване на устройствата, имат ограничена видимост за устройствата и за софтуера, обикновено използват ръчни процеси, като например електронни таблици за следене на устройствата, софтуера, назначенията на потребителите, което неизбежно води до неточности, устаряла информация и липса на видимост в реално време. Трудно се следят назначенията на устройствата, особено и когато в този микс включим и хибридна работна среда или пък домашна хоум офис. Също така, поради това е невъзможно да се генерират отчети и репорти, докато в Jump Cloud това е възможно буквално с един клик или с извършване на съответното търсене и експортиране на информацията. Jump Cloud може да помогне също така, позволявайки да поддържате пълен инвентар на вашите устройства, независимо отново от операционната система, като на едно място можете да видите всички устройства в компанията, било то дали са Windows, Mac, OS, Linux, iOS и Android, като не само можете да видите на едно място и да проследите служебните устройства, но и дори личните устройства на потребителите, разбира се, ако те бъдат присъединени. Също така имате детайлна информация за всяко едно устройство, което включва хардуерни спецификации, събития, свързани с устройствата, софтуера, инсталиран на тях и други. По отношение на контрола, компаниите без MDM решения се сблъскват с значителни предизвикателства по отношение най-вече на управляване на политиките и софтуера. Ако при едно първоначално онбордване на устройство, подготвяне за него за служителите, IT персоналът, администраторът обикновено го настройва предварително, инсталира всички необходими политики и софтуер, но неизбежно след това ще има нужда промяна по тях, въвеждане на нови, което ще отнема допълнително от времето на IT хората в фирмата, както и от продуктивността на служителите. Без такова решение също е трудно да се контролира кои приложения са инсталирани, използване на фирмените устройства и дали устройствата са в съответствие по отношение на политиките за сигурност. Jump Cloud се грижи това да бъде доста по-улеснено. Що се отнася до управляване на политиките, отново имате възможност да прокарвате, да налагате политики за сигурност върху устройствата, независимо от тяхната операционна система, което гарантира унифицирана позиция за сигурност в организацията, всички устройства. В реално време имате възможност да налагате тези политики едновременно за всички устройства, както и да имате моментална обратна връзка, дали устройството е приело политиката, можете също и да генерирате репорти, които да ви даде информация за всички устройства в организацията. Относно управлението на софтуер, отново поддръжка на всички платформи, като имате възможност отдалечено да инсталирате и да поддържате обновленията на тези приложения. Jump Cloud е интегриран с основните магазини за приложения, Microsoft Store, Windows Store, Google Play Store и App Store. Имате също така възможност да използвате частно хранилище за разпространяване на частен или персонализиран софтуер.
И разбира се, имате пълен контрол над това какви приложения, какъв софтуер е инсталиран на компютъра и какво използват вашите потребители. Що се отнася до сигурността, компаниите без решение за MDM са под повишен риск от пробив на данните или изтичане на данни, както и неоторизиран достъп до корпоративни ресурси. В JumpCloud това може да се подпомогне, сигурността да се повиши, използвайки различни инструменти, като например налагането на двуфакторно удостоверяване не само върху потребителските идентичности и достъпа до ресурси и приложения, но така и до самите устройства. Вашите служители, ако желаете да затегнете контрола стабилно и сигурността, при въвеждане на паролата при влизане в устройството, може и да изисквате от тях извършване на допълнителна стъпка за удостоверяване. Също така имате пълен контрол над това кой има достъп до устройството, контролирайки кой от вашите служители има достъп до него, какъв достъп има, дали е стандартен или администраторски. Имате възможност също да забранявате профили, локални профили и гости. Допълнително можете да подсигурите достъпа до устройствата до приложения и ресурси, използвайки условните политики за достъп на база на условия като статут на устройство, дали е присъединено в JumpCloud, дали е криптирана информацията и други. Що се отнася до криптиране, имате възможност да задължите всички устройства в организацията да бъдат криптирани с, например, с FileVault за Mac или BitLocker, точно така, за Windows, като администраторът има моментален достъп до ключа за възстановяване в случай на забравена парола, както и при кражба или загуба на устройство без този ключ, устройствата не могат да се използват. А що се отнася до загуба или кражба на устройството, в този случай администраторът може и да заключи устройството отдалечено или да изтрие данните на него. Продуктивността също може да бъде негативно засегната при компании без MDM решение. Най-напред при внедряване на нови служители може да има значително забавяне, както и продуктивността може да бъде намалена и заради неефективно внедряване и управление на приложенията, както и заради времето, което е изгубено заради отстраняване на проблеми. В JumpCloud онбордването на нови служители, както и офбордването е изключително лесно и бързо. Потребителите, служителите имат възможността още с отварянето на устройството, с започването на работа с него, то да бъде предварително автоматично всъщност конфигурирано с политиките за сигурност и всичкия софтуер, който е необходим за тяхното използване. Допълнително отдалечено конфигуриране и отстраняване на проблеми. В JumpCloud е вграден инструмент за отдалечен достъп, който ще ви покажа малко по-късно. И така. Също така, съответствие с регулаторни изисквания, JumpCloud може да ви помогне за това. Живко по-късно ще говори допълнително, но с всичко, за което говорихме в момента, може да се подпомогне в съответствието, а именно управляването на устройствата, прилагане на политики за сигурност, проследяване на инвентара, дистанционно управление, контрол над приложенията и генериране на одитни отчети. И няколко думи за разходите. Използвайки JumpCloud може да доведе до значително намаляване на вашите разходи. Организации без централизирана система за Identity Access Management обикновено използват разнородни решения за управляване на достъпа до различните ресурси и системи в организацията. Някои от тях можете да видите на този слайд. Съответно и изисква повече IT персонал за управление на тях
или взема от тяхната продуктивност. Докато имайки всичко това на едно място в JumpCloud, не само улеснява работата на IT персонала и на служителите също така, но и води до намаляване на разходите за лицензии и поддръжка. Така, сега ще ви покажа набързо системата на JumpCloud, за да не си говорим просто така. Само един момент да се логна. Това е администраторската конзола на JumpCloud и трябва да ви зареди. Така, на едно място имате възможност, имате отделни секции за управляване на потребители, тяхното удостоверяване, управлението на устройства, за което ще поговорим малко повече, интеграция с различни директории, която споменах, управление на сигурността и възможност за генериране на репорти и търсения в организацията. Списък с устройствата, за който споменах, всичко на едно място, независимо от операционната система. Отново имаме Android, iOS, Linux устройства, Mac и Windows. Виждате, това е нашата система, използваме всякакъв тип устройства. Като възможността за добавяне на устройствата зависи от операционната система, има различни методи, в зависимост от това дали е лично устройство, служебно и от съответната нужда, дали искаме да го направим отдалечено, дали искаме да ангажираме крайния потребител с процеса. В момента, в който устройството е добавено в JumpCloud, то е видимо, имате информация за него. Сега ще заредя едно такова, да ви покажа всичката информация, до която имате достъп, като това включва информация за самото устройство, хардуерни спецификации. Можете да видите кои са локалните профили, които се използват, кои хора използват, кога е влизано в тях. Имате също възможност да ги деактивирате, да ги изтривате и допълнителна информация, която може да бъде полезна, както и софтуера, който е инсталиран на всяко едно устройство. Имате възможност да видите кой е потребителя, който използва устройството, както и да добавите друг, като сега това ще направя. Искам да създам профил за колежката Никол. Толкова е лесно, просто избирам акаунта и избирам какъв достъп да има тя на устройството, дали да бъде стандартен потребител или да има администраторски достъп, като изключително полезно и гъвкаво е възможността да давам на потребителя временен администраторски достъп. Това може да бъде, виждате, от 10 минути до часове, дни. Мога и да избера период от време, който на мен ми е необходим. Изключително полезно, ако желаете вашите потребители да бъдат с стандартен достъп до устройствата, но ако имат нужда да извършват някаква административна задача, например инсталиране на софтуер, можете да им дадете временен администраторски достъп, за да си свършат работа. След това автоматично достъпът се премахва. Така. Давам достъп на този акаунт до компютъра, създава се автоматично профил за потребителя и те имат възможност да влязат и да използват устройството. На тази страница можете да видите и допълнителна информация, като например кой е софтуера, който е наложен за това устройство, кои политики са наложени също така или кои команди са включени. Като имаме възможност да контролираме устройството, като моментално да го заключим, което ще изисква пин-код и без този пин-код никой няма възможност да използва устройството. Като други възможности, които ни предоставя JumpCloud, имаме възможност да рестартираме устройството, дистанционно да го изключим, както и да изтрием цялата информация на него. Говорихме и за инструмента, който е вграден за отдалечен достъп, Remote Assist се казва,
администраторът има възможност да достъпи всяко едно устройство отдалечено, използвайки го, като имам възможност да изисквам позволението на крайния потребител или ако включа допълнителна настройка, това да се случи тихо, без потребителя да разбере. В момента, в който започна сесията на потребителя, в този случай ще излезе едно запитване да потвърди възможността. Само един момент. Така, приемам и ще се осъществи автоматичен достъп, като имам също така възможности да поискам достъп над устройството и да го управлявам. Като това няма да го правя в този момент. Самото устройство може да бъде част от група от устройства, което е изключително лесно за когато искаме да приложим множество политика или група от политика на множество устройства едновременно. Що се отнася до политиките, имаме възможност да зададем предварително конфигурирани политики. В зависимост от операционната система, много от тях вече са предварително конфигурирани, или да създадем къстъм такава, в зависимост от нашите нужди. В момента, в който политиката се приложи към устройство, имаме възможност да видим моментално дали тя е приета от устройството. Ако устройството няма връзка с интернет, в момента, в който то стане онлайн, политиката се прилага. Прилагането на политика просто се случва, като асоциираме съответната политика с групата от устройства или самото устройство. Като можем да комбинираме политиките в група от политики за по-лесно управление. Докато политиките са правила, които изискват определено поведение и настройки напред във времето, командите са еднократни действия, които можем да извършим за незабавен ефект или за информация, която искаме да получим за устройство или групи от устройства, като отново тези команди могат да са предварително конфигурирани, но можем да си създадем и ръчно такава на базата на скрипт, който да пушнем на устройство или на група от устройства. Поговорихме си за управлението на софтуер, като имаме възможност да налагаме софтуер от Microsoft Store, от Apple Store, използвайки Apple Business Manager, Apple School Manager, както и Google Play Store. Като отново начина, по който се прилага, е просто избираме приложението и го асоциираме с определено устройство или група от устройства и приложението се инсталира на тях. Няколко думи също така за условните политики за достъп, които споменах по-рано. Имаме възможност да ги приложим за достъп до потребителския портал, до приложения, външни приложения, както и до приложения, които използват Cloud LDAP. Имаме възможност да създадем политики условни на базата на мрежа, локация, от която достъпът е иницииран, или определени, или това дали устройството е присъединено към Jump Cloud или не, дали е криптирано или не, или също така коя е операционната система. Също така, както споменах, възможност за генериране на репорти с един клик. Този специално в момента, в който го пусна и ми дава цялата информация за всички устройства в организацията, техни спецификации, кои са потребителите, които имат достъп до него, серийни номера и друга информация, която би ви била полезна. Със сигурност не покрих всички инструменти и възможности, които Jump Cloud предлага, но в случай, че имате интерес и бихме се радвали да поговорим индивидуално с вас, да ви направим едно по-задълбочено демо и да разберем какви са предизвикателствата, с които пред които се изправяте във вашата организация и как Jump Cloud потенциално
би ги разрешил. Така, сега предстои една кратка нетворкинг почивка. Ще направим една кратка пауза, 10-15 минутки, подготвили сме нещо да хапнем, така че можем да се починем. Колегите, които са онлайн, може да продължите да задавате вашите въпроси в чат, стаята, която сме определили за вас в Slidolink, който също може да видите там. Така че ще продължим след 10 минутки, колеги. Благодаря ви. Аз съм подготвил активна директория. Ще покажа няколко неща за активна директория, няколко от случаите, в които могат да бъдат разрешени с Jump Cloud. Ще поговорим и за съответствие с ISO 27001. Как можем да бъдем регулаторно с него в изисквания и да не се притесняваме, че нашите данни ще бъдат под въпрос от компрометиране. Така че 10 минути почивка. Благодаря ви и ще се върнем отново след малко. Заповядайте на нашата кафе пауза. Активна директория, много интересна тема, която принципно ще засегнем днес. Историята на Jump Cloud, принципно това, което ни сподели самия изпълнителен директор, е, че неговото решение да започне продукт, който да е като конкурент на активна директория, започва през 2016. И било с една цел, че тогава нямало друго решение, което да предоставя тези възможности, които Jump Cloud може в момента. Историята на Jump Cloud започва от активна директория, затова една част от нашата презентация днес ще се базира на това. Може да си го кажем направо, че IT администраторите са героите на днешния модерен офис, така да го кажем, но вече не става само с управяне на принтери, ресетване на пароли, вече жонглирате с облачни приложения, много потребители, много идентичности, устройства, които се множат като зайци. Да си го кажем, активната директория не е била създадена за тази цел. Това е седно да се биеш в кибервойна с стари рицарски доспехи, които малко те пазят, но всъщност не вършат такава работа, каквото ти би искал. Нали, както споменахме по-рано, потребителите вече са навсякъде. Те са не само в корпоративната ни мрежа, в кафенета, летища, работят от къщи. Устройствата, които управляваме, не са само Windows устройства, те са от разнородна операционна система, таблети, телефони, всякакви макове и Linux машини. И приложенията, които принципно те искат да използват и използват вече, не са само в вашата сървърна инфраструктура, те се намират и в облака, Google Workspace, Salesforce, Slack, всякакви други инструменти, които принципно вашият екип иска да използва. Активната директория до някъде се справя с тези неща, да, няма спор, но това, което принципно и липсва, и това, което не може да смогне, са основните дупки, които се оставят в него, дупки, които през всяка една хакерска атака могат да бъдат достигнати и вашите данни могат да бъдат компрометирани. Ще разгледаме накратко света на активната директория. Имаме две вертикали, които сме взели, меките разходи и твърдите разходи. Ще обясним малко за тях. Да си го кажем честно, активната директория това е като онзи стар компютър, който държите някъде в къщи, върши някаква работа, ама не е точно пригоден за модерните заплахи, които принципно съществуват днес. Като вземем предвид ресурсите, които трябва да използвате, като твърди разходи, нали, тук имаме сървъри, кабели, лицензии, всякакви други мрежови джаджи, които принципно трябва да използвате, нали, да не говорим за тока, пространството, всички тези неща, които трябва да се фактурират в една сметка. Но тук по-големия подводен камък, който може да споменем, са така наречените меки разходи. Нали, това е уловката, че IT екипа прекарва часове, дни в управяне и актуализиране на тези софтуер, на тези машини, вместо те да използват ресурси и времето да бъдат в проекти, които са по-значителни за вашата организация. Така, нали, ако използвате Windows системи само във вашата организация, супер, нали, AD ще се върши тази работа, няма спор с това нещо, но щом ти потребват всякакви други неща, активната директория вече започва да личи възрастта. Тук има една типична картинка, която представяме, нали, в повечето фирми, където съществува активна директория като платформа. Това е класика от години, нали, няма сега нищо лошо с тази картинка, обаче когато бизнесът ни расте
персонала, устройствата и всички други неща се менят, ние трябва също да сме в крак с всички тези изисквания, всички тези промени, които се случват около нас. Нали, всички тези сървъри, както споменахме преди малко, искат постоянно чувъркане, апдейти, да управляваш сигурност на толкова машини. Това е страшно трудно, почваш да си късаш косата в повечето случаи. Така че AD-то не се оправя с модерните технологии или е много трудно, трябва да преминеш през много обръчи, които са там, за да можеш да изпълниш това, което искаш като задача. И отново ресурса, който ще изхъбиш, е напълно неоправдан за това нещо. Повечето от вас, които са тук и онлайн, предполагам, вече имат такава инфраструктура и знаят колко трудно е да се управлява тя, когато тази инфраструктура расте. Нали, заплахите за сигурността, регулациите, поверителността на данни, това са достатъчно главоболие за почти всеки предприемач. Да пазите компанията и нейните данни, интелектуалната собственост, както споменах по-рано, това не е нещо, което е хубаво да направите, е нещо, което трябва, за да може да сте в една така конкурентна среда, която започва да се получава. В сценария, който показах преди минута, нали, което активната директория е вашия гръбнак, това означава, че цялата тежест и отговорност на всички тези актуализации, модернизации и възможни заплахи, които могат да се получат, се падат към вашият IT екип. Нали, всичко това отнема солидна експертиза в активна директория, в Microsoft инструменти, които да използвате и да ги интегрирате, докато тези ресурси биха били насочени в едно много по-приятно положение за вашата организация. Нали, както споменахме, може да бъдат инвестирани в проекти, които са свързани с разрастването и по-таргетирани като цяло операции. При преминаването към облака нещо фундаментално се променя в вашата организация и това е, че цялата тази тежест, която споменахме, вече се прехвърля от вас към колегите от JumpCloud. Те имат инфраструктура, постоянно наблюдение, над 850 човека персонал, които работят по света, които по всяко едно време могат да адресират всеки един казус, който вие може да имате, или всеки един проблем, който принципно срещнете, мога да бъде разрешен чрез тях. Нали, когато говорим за модернизация и пътешествието, не бива да мислим като смачкаме старото, хвърляме го и започваме веднага с новото. Разбира се, може и така, ако толкова ви е писнало от активна директория, но може и в случая, в който вашата организация иска плавно да измени няколко от своите приложения и директории, които използва, като ние, както Теодор спомена, колегите от CloudOffice сме тук, за да може да ви направим едно задълбочено демо, да ви покажем принципно какъв може да е вашият модел или предпочитания от вас модел, при който можете да използвате тези инструменти. Сега ще разгледаме стъпките и няколко казуса, които сме събрали, най-обичайните казуси, които се случват за организации, които искат да преминат към JumpCloud. Създали сме 3 персонажа, с които ще ви запозная, които използват активна директория и които имат нужда да сменят своята за облачна такава. Извинявам се. Така, на екрана си виждате Ерик. Неговата фирма използва AD от години. Той е гръбнакът на тяхната инфраструктура, ама вече с годините си личи възрастта му. Това е като онзи стар пикап, който все още караме, ама се чуем дали има нещо по-ефективно, което можем да намерим нещо по-иновативно или икономично. В нашия случай Ерик не иска да се отърве от AD напълно, поне не е още, а иска да разшири обхвата му и да покрие новите облачни приложения, които повечето от персонала му ползват. Също така ония лъскови макове, които дизайнерите му така обичат, нали, трябва му решение да свърже старото с новото. Запознайте се с Катя. Нещата при Катя са малко по-различни. AD-то им е страшно огромно, направо като чудовище, имат няколко домейна, сложна структура. Да поддържате цялото това нещо си е страшен ресурс отново, целодневна работа. Катя в нашия случай иска да промени няколко неща. Тя иска да се намали административната тежест върху AD, IT екипа да се занимава с по-стратегически проекти и да търси начин да запази работещи част на AD-то
но да прехвърли част от товара и да улесни управлението. Имаме Тихомир. Аз ги прекръствам малко така, за да релейтнат към нашия случай. Тихомир в нашия случай няма активна директория, фирмата му е модерна, всичко в облака, създадена в дигиталната ера. Те никога не са имали активна директория, затова случая, който ще разгледам днес, е, че те все пак имат нужда от начин, по който да управляват своите устройства, своите потребители. Затова в този случай Тихомир търси едно модерно решение, което ще удовлетвори нуждите на тяхната организация. Нали, всички тези хора показват типичен случай за организации, които искат да модернизират своята инфраструктура, управлението, достъпа. Всички те имат едно общо и то е, че Jump Cloud може да им помогне с всички тези занимавки. Ще разгледаме фирмата на Ерик, където те много разчитат на активна директория, солидна основа от годините, както споменахме. Те искат да внедряват вече повече облачни приложения, искат други устройства, макове. Както знаем, активна директория не е в голям възторг от всичко това, което се случва. Не се разбират добре с устройства, които не са Windows или други облачни приложения, които Ерик иска да използва и той пада в едно такова затруднение. Той се нуждае от някакъв начин да преодолее пропастта между традиционната AD настройка и модерните инструменти, от които се нуждае екипът му за процъфтяване. Тук в действие влиза Jump Cloud, което играе като мост на всичко това. Разширявайки обхвата на съществуващата активна директория, за да покрие тези нови устройства и облачни приложения. По този начин Ерик може да запази частите, които все още работят, но същевременно и безпроблемно да интегрира нови устройства, нови приложения, които екипа му иска да използва. По този начин Ерик получава най-доброто, да го кажем, от двата свята, стабилността и познатостта, така да го кажем, на активна директория за неговата Windows среда и гъвкавостта да имплементира Jump Cloud и всички нови устройства, всички нови апликации, които те искат да внедрят в своята организация. В нашия случай това е печеливша ситуация за Ерик, защото той може да остави това, което работи и да интегрира нещо съвсем ново. В нашия случай Катя е съвсем различна бира, така да го кажем. Тяхната активна директория е огромна. Говорим, както казах, за множество домейни, за сложни структури. За Катя вече активна директория не е просто въпрос на потребители и пароли, а целодневна работа, която поглъща ценни IT ресурси. Добрата новина е, че Jump Cloud предлага решение, което Катя и организации като нейната могат да използват. Катя иска да свие своята активна директория, да консолидира управлението на апликациите, за да може да бъдат контролирани чрез Jump Cloud. И накрая ще разгледаме и Тихомир. За разлика от Ерик и Катя, които видяхме в началото, организацията на Тишо не е наследила стара активна директория. Те са родени в облака, възприемайки всякакви модерни инструменти и апликации, които могат да използват самото начало. Това означава, че те нямат бремето да поддържат така наречената активна директория, самоличност за достъп и всичко друго, което правят другите организации, като Катя и Ерик. Обаче компанията на Тишо разчита страшно много на различни услуги, като Slack, Zoom, Microsoft, AWS ресурси и какво ли още не. Включително те използват разнородни устройства, като Mac, Linux и Windows. Този подход, който те са ориентирали към облака, предлага супер колаборативност, но също се нуждаят и от директория, която да управлява всички тези ресурси. Тишо с Jump Cloud може да разреши всички тези проблеми в една централизирана конзола, без да има нужда да преминава към други инструменти и по този начин да включва повече играчи, с които трябва администраторите му да се занимават. Както споменах, минахме през различните казуси на Ерик, Катя и Тихомир. Това не са казуси само, които са свързани с тях. Те представляват кръстопътя, на който повечето от вас, които са онлайн и тук, днес може да са изправени. Независимо от конкретния сценарий, който вие имате, Jump Cloud може да адресира тези проблеми. И истината е, че времето изтича на старите начини, по който
ние работихме, на начините, по които досега IT екипа се грижеше за нашата структура. Както споменах по-рано, заедно с колегите от CloudOffice ще се радваме да направим демо за вас, да ви покажем какви са ползите от Jump Cloud, как да бъде интегрирано и, ако имате нужда, да помогнем с тази интеграция. Преминаваме към една тема, която е доста сериозна. Тъй като съм подготвил доста неща по нея, повечето пъти ще си поглеждам монитора, за да мога да сверявам. Но едно от нещата, с които Jump Cloud може да ни помогне да се справим, е точно това да бъдем в съответствие с всякакви регулаторни изисквания. Едно от тях, което ще покрием днес, е ISO 27001. Този стандарт покрива повечето неща във всяка една от организация, като организацията за работа, хората, чак до технологиите, които можем да използваме. За голяма част от фирмите, включително ние в това число, е много трудно да следим всички тези контроли, хора, как се използват тези предложения и дали са в съответствие с регулаторните изисквания на ISO 27000. Като един голям контролен център, всичко свързано с достъпа до нашите системи, кой влиза, откъде влиза, до какъв достъп има, всичко това може да бъде направено от Jump Cloud. Като Jump Cloud допира 17 контролни точки, които съществуват в ISO 27000. Например, следи кой какви права има в системата, както показа колегата Тео. Освен това помага да знаем какво всъщност имаме като техника, кой има достъп до тях и как управляваме всичко от едно централизирано място. Дори може да помогне на хората, които работят от къщи, безопасно да достъпват информация в нашата корпоративна среда, като пазим всички тези данни в едно сигурно място, където те не могат да бъдат достъпнати от по-голяма част от хората, които нямат достъп. Организационните контроли са нещо, върху което ще поговорим. Няма да влизам в детайли, просто ще изброя няколко от нещата, които Jump Cloud предлага. 5.9 инвентаризация, както казахме, Jump Cloud е един голям склад за цялата ваша техника. Знаем какво имаме, къде се намира, кой има достъп до него. Jump Cloud също определя кой какво може да прави в системата на база на роли и специфични характеристики 5 и 15. Или управлението на самоличности, също от създаването до изтриването им, всички промени се записват в Jump Cloud за пълен контрол. Различни права за достъп. Управляваме правата, съобразявайки с различните роли, които имат тези хора в нашата организация, както и удостоверяване при създаване на нови потребители с временни пароли в самата ни организация. Така, контроли за хората. Споменахме дистанционна работа, когато работим от вкъщи или от друго място. Jump Cloud ни помага да защитим информацията ни, както устройствата, независимо дали четем тази информация или обработваме или съхраняваме по някакъв начин. Също Jump Cloud, както Теодор спомена по-рано, може да блокира различни USB устройства и да контролира достъпа до всякакви други носители, за да не изтече така важна информация от нашите устройства. Така дори когато не сме в офиса, Jump Cloud ни помага да спазваме изискването на ISO 27000. И последно ще преминем към технологичните контроли, които Jump Cloud ни осигурява. Различните устройства да са защитени, да са актуализирани, дори възможност да криптираме данните, дали било на Windows, Mac, Linux устройства, различен привилегирован достъп, който Jump Cloud може да даде на който и да е от нашите администратори да определят различни нива на достъп, да ограничаваме информацията, както контролираме ресурси и приложения, в зависимост от къде се достъпват те, чрез различни методи, като SSO, Radius за корпоративни мрежи. Jump Cloud също така може да ни даде или да управлява достъпа, или да го отнеме за различни хранилища, където имаме различна информация, било то AWS, GCP, Azure, примерно ако работи с някои от тези хайперскейлери. И последно място, сигурно удостоверяване. Jump Cloud предлага многофакторно удостоверяване, различен менеджер на пароли, multi-factor authentication, защита от различни фишинг атаки, така че да се гарантират
само хората, които имат достъп, да получат достъп, естествено. Преминаваме към заключителната фаза на нашето събитие днес. Ето именно Q&A сесията. Преди да дам възможност на някой от публиката също да пита някакви въпроси, ако има, ще видим през доста въпроси, които са в слайдо платформата. Ще започна с някои от тях. Как можем да бъдем сигурни, че данните ни ще бъдат в безопасност? Освен, че JumpCloud покрива сертификатите за ISO, също така те имат стриктни търся думата в главата си, стриктни изисквания, които да обработват, както и администратори от JumpCloud, да влизат във вашата инфраструктура, да достъпват нея, да виждат какво контролирате или да имат въобще достъп до вашата среда. По този начин и с правилата, които вие сами можете да настроите във вашия JumpCloud, било то администраторски достъп, временен достъп, по този начин може да бъдете сигурни, че данните ви са бъдат защитени. Също така, като компания, JumpCloud покрива доста голяма част от стандартите в момента, които са. Говорим предимно тъй като те са американска компания, в момента SOC стандартите, 1 и 2 са тези, които те имат. Тъй като в момента навлиза JumpCloud като платформа в европейския пазар, други сертификати ще могат да бъдат взети от тях, надявам се, в скоро бъдеще. Така, надявам се да съм отговорил на този въпрос. Дали JumpCloud е подходящ вариант за по-малки организации или е насочен повече към големи предприятия? Това е много интересен въпрос. Да, подходящ вариант е за организации от всякакъв размер. Имаме наши клиенти, които мисля, че са 20 JumpCloud лиценза, които са 20 лиценза за управление. Имаме и такива, които в момента мисля, че са 1300 като бройка, ако не се бъркам, една цяла организация. Така че той е скалируем в помощ с всички тези неща, които JumpCloud предлагат като различните планове, в зависимост от нуждите, които ви имате, дали искате да управлявате само устройства, дали имате нужда от една централизирана директория или пълната сила на JumpCloud с всякакви добавени стойности за вашата организация, като допълнителни защити и ресурси, които да управлявате тези устройства, пароли и всичко друго. Така че, да, става и за организации от всякакъв размер. Ако мога аз само и да допълня, дори доскоро имаше възможност за до 10 потребители да използват безплатно продукта. Да. В момента не е така точно, можете да използвате продукта безплатно с всички функционалности в рамките на 30 дни, което пък е достатъчно време, за да се запознаете с продукта. Да, благодаря си, за което. Да, тази опция е много добра за фирми, които искат да го изтестват, да направят своята валидация, дали това е инструмент, който принципно ще им свърши, ще удовлетвори нуждата им. Следващия въпрос. Можем ли постепенно да преминем към JumpCloud или трябва да заменим всичко наведнъж? Да, аз мисля, че го адресирах този въпрос малко по-рано с активна директория като пример, но да, ако вие в момента използвате други инструменти, които споделихме малко по-рано, да кажем Jamf за управление на устройства и Intune, но искате само част от функционалността на JumpCloud, затова съществуват различни планове или така наречения à la carte, в който вие може да съберете само това, което на вас ви е нужно като функционалност, без да заменяте сегашните инструменти. Едно от предимствата на JumpCloud като централизирана платформа за всички тези услуги е това, което Тео спомена малко по-рано, че самата себестойност на продукта за ваша фирма ще бъде много по-ниска, ако използвате един инструмент, вместо тази плетория от инструменти, които видяхме на екрана малко по-рано. Така че, надявам се това да е отговорило на този въпрос. Как може JumpCloud да ни помогне да мащабираме нашата IT инфраструктура, без да добавяме повече сложности? Да, мога да отговоря и на този. Принципно JumpCloud моделът е лицензионен. Де-факто, ако ние вече изградим своята инфраструктура, зададем политиките и устройства, които вътре искаме да се бъдат, при
назначаване на нов служител в нашата организация, това, което от ваша страна трябва да се случи, е вие просто да поискате нов лиценз. Този нов лиценз ще бъде адаптиран към новият юзер, който ще съществува в вашата система, като чрез него можете да добавите неговите устройства и неговите приложения, които той трябва да ползва и достъпа, който трябва да има, без допълнителна сложност, нали, при преконфигуриране на всички политики, които имате нужда. Всичко това е просто онбордване на нов служител в нашата организация. Или това нещо може, както те спомена, да бъде автоматизирано. Правила в Jump Cloud, примерно вие имате HR система, одобрен служител започва работа на 15 септември, чрез Jump Cloud може да се изтеглят тези данни от HR системата и автоматично, в зависимост от неговата позиция и роля в организацията, да му бъдат дадени лицензии, права, достъпи и компютъра, още когато пътува към него, вече да е с всичките политики, които му трябват, за да може той, когато го отвори, от ден едно да започне работа, за която е назначен, а не те първо да търсим може ли достъп до тази апликация, кой ще ми даде достъп до тези документи, до които аз трябва да работя. Така че е доста лесно да се мащабира инфраструктурата с Jump Cloud. Какви възможности имаме за управление на личните устройства на служителите? Може би това е за мен, да. Добре, да. Личните устройства, най-напред мобилните устройства, може би, те позволяват разграничаване. Android специално позволява създаване на отделен профил, в който да се помещават всъщност служебните ресурси. iOS устройствата също, като лични такива, позволяват създаване на отделен профил, в който може да се пушват софтуер, лицензиран дори. Контролите, които имаме върху тези лични устройства, мобилните специално, не е, разбира се, толкова голям, колкото служебните устройства, но имаме възможност да наложим политики, като, например, задължително да се използва някаква парола на устройството, което също е изискване регулаторно за тези сертификати, които трябва да се покрият, също и да се изтрият данните на компанията от тези устройства при загуба или при кражба. Разбира се, само служебните данни и личните данни си остават на устройството. Що се отнася до лаптопите, при Mac има възможност, в зависимост от начина, по който се присъедини устройство в Jump Cloud, има един по-лек вариант с така наречения Mac агент, който позволява по-ограничени действия и е подходящ за лични устройства. Но за всички останали присъединяването е едно и също и ще изисква създаване на вътрешни политики, за да се знае какво компанията има право да контролира върху устройството, за да могат и също потребителите да се чувстват удобно и комфортно да позволят инсталирането на такъв агент върху устройството им. Надявам се това да отговоря на въпроса. Аз виждам един въпрос, който е продължение на един от другите, който беше по-рано. При онбординг на нов служител целият процес по даване на достъпи и права автоматизиран ли е и като цяло има ли такава възможност за автоматизация? Може да се автоматизира в зависимост от начина, по който устройството е присъединено към Jump Cloud. Разбира се, предварително, когато се настроят всички политики за сигурност, които показах, ако се групират в група от политики, ако устройствата също се създадат, всъщност за устройствата определени групи и тези политики се приложат към тези групи от устройства, също софтуера, група от софтуер се наложи върху тези групи от устройства. В момента, в който устройството е присъединено към Jump Cloud и се асоциира автоматично към определена група, всички тези политики се прилагат на устройството, както и съответния софтуер, като има възможност и за така наречения Zero Touch Enrollment за Apple устройствата в комбинация с Apple Business Manager, тяхната Volume Purchase Program, която позволява компютъра автоматично да бъде присъединен към Jump Cloud, агента да бъде инсталиран и конфигуриран още в момента, в който устройството се изпраща до потребителя, той го отваря и всичко си е конфигурирано за него. За Windows също има
възможности сходни. Light Touch Enrollment се казва това. Но да, до голяма степен има възможност това да бъде автоматизирано. Още един въпрос, който мисля, че към теб. Какви действия трябва да предприемат служителите, ако устройствата започнат да се управляват през JumpCloud? Предполагам, това е за онбординг метод на самото устройство. Какво допълнително ще трябва да предприемат служителите? Ако започнат? Да. Ако започнат, няма нужда да предприемат нищо, но за процеса на онбордването всъщност на устройствата е възможно да се изисква тяхното съдействие, в зависимост от начина, по който устройството се онбордва всъщност. Може да им се изпрати линк или директно файла за инсталиране на агента, който те трябва да инсталират, ако това не се извършва всъщност от IT администратора. Но ако аз бях примерно един служител, днес започвам работа, ти ще ми изпратиш имейл, в който съществува този агент, аз трябва само да го инсталирам. На теб ще се изпрати имейл с активиране на потребителския профил. В момента вече, в който имаш този потребителски профил, ти създаваш парола за него. Ако устройството е предварително конфигурирано от IT администратора, има опция също така да активираме възможността потребителя директно да се логне в устройството, без предварително да сме асоциирали неговия акаунт с това устройство. Служителя вижда екран Sign in with JumpCloud. Те вече са се създали акаунта предварително, може би са получили на личния си акаунт. Активационния линк на първия ден на работа просто се логват в устройството с този акаунт и парола. Автоматично се създава локален профил за тях. И в системата ние виждаме, че този потребител използва това устройство. Едно от нещата, които не знам дали споменахме, тъй като не покорихме доста неща днеска, е това, че JumpCloud предоставя възможността да влизате навсякъде с една единствена парола. Без да имате разнородни пароли, дали било за вашия AWS, Slack, Zoom или каквито други приложения ползвате. JumpCloud може да централизира менеджмента на вашия акаунт по този начин, че дори да имате други пароли, които да са вкарани в тези системи, той да вземе една и от тази една да започне да ви вкарва в системите. По този начин потребителя няма нужда да помни 10 различни пароли за 10 различни апликации и по този начин самия стримлайнинг на процеса става доста по-лесен за повечето потребители, тъй като той помни една единствена парола. Добре, да видим. Какви са стъпките при имплементиране в съществуваща инфраструктура? Тук мисля, че малко повече информация ще трябва, за да отговорим това, но принципно някои от случаите, които разгледахме малко по-рано днеска, ако става дума за активна директория, тук точно трябва да знаем какъв е казусът, дали ще го разширяваме, дали ще го деприкейтваме, дали въобще нямате активна директория, която иска да интегрирате. Но стъпките са много лесни. Правим първо валидация на вашата идея или на вашата нужда. Ако това се получава с JumpCloud, след това може да направим едно кратко демо, да ви пуснем 30-дневен пробен период, в който вие да изтествате инструмента, интеграцията му между вашите колеги и при желание вече може да пристъпим към търговски разговори с JumpCloud, като ние колегите от CloudOffice действаме не само с имплементацията, комуникация с колегите от JumpCloud, договаряне на различни цени, които отново да предоставим за вас. Това е нашата мисия в този случай. Добре. Това са въпросите, които виждам, че имат. Тогава може да продължим с едни последни думи от наша страна. Заедно с колегата Тео ни беше много приятно да сте вас днес тук и за колегите, които са онлайн също. Независимо от сценариите, които разгледахте днес, JumpCloud е един инструмент като швейцарско ножче, така да го кажем. Може да бъде използван за всяка една нужда, както споменах, независимо дали става дума за активна директория, устройства или просто съответствие с стандартите. Ще се радваме за всеки един от вас да направим демо, допълнителна демонстрация, да покажем как работи инструмента. Затова започнахме да работим с JumpCloud като платформа, защото вярваме, че стойността, която той предлага на повечето организации е ненадмината с инструментите и плеторията от инструменти, които съществуват днес. Благодаря ви отново. Бяхте чудесна публика. За нас беше удоволствие да ви видим тук и онлайн. За всички
оставаме в една кратка кафе пауза. Който иска, може да останем, да разговаряме. Ще се радваме заедно с нашите колеги да продължим разговора и възможната имплементация на Jump Cloud. Благодаря ви за което. Беше ни приятно и пожелаваме приятен ден.